Здравейте, приятели, и добре дошли в това малко влогче. Искам да ви кажа някои неща. Първо искам да ви се извиня, че в петък не можах да кача клип. Имах доста работа за вършене, така че... Но тази седмица ще има клип. И така че няма за какво да се притеснявате. Ще ви покажа какво точно правех през миналата седмица, т.е. каква ми беше работата и защо нямаше клип. Ще го видите точно сега. Здравейте, приятели, добре дошли. Че имам доста работа с ето това. След това имам музея за оправяне, така че дано всичко да е свършено до другата седмица и да има клипове. Така че сега тук ще ви покажа как режа, макар че ще снимам само аз. В момента сме аз и баба ми тук, така че ножицата. Тук даже съм почнал леко да порязвам. Само ако може да фокусира телефона. Може да видите самите капки как падат. Така, какво правим тук? Тук режеме това. Така, оставяме го на една попка. След това махаме това старото. Само не знам дали се вижда. Се ориентирам на къде. Точно тук. Така, след това тук броим 1, 2, 3. Махаме от тук. За да може усата да може да смогне. За да може да прави грозен, така, да не се товари. Но хубаво да фокусира телефона. Тук някакви пайжени има. Така, това ще ми изкара очите. Така, тук ще ми изкара очите това нещо. Тази пръчка. Да, и след това като свършиш с рязането, ме очаква и другото, че трябва и да изкарам всичките връчки. От всичките тук имаме около 3 реда. Така че сещате, че ще отиме още много време, докато се изкарат всички пръчки. Така че режиме. Малко не показвам какво правя. Само че ножиците искат малко по-острени. Така че не съм някакъв професионал, защото това ще го маха изцяло, защото е по-долу. Това е така сухо. Чакай само да го намеря. Така. Това е сухо. Това е от тук направо. Държте откъде. Го махаме, само че малко е дебело. Така правиме. С едно сме с трион, само че не сме. Ние сме с ножица лозарска. Така че така ще направим. Ето тук ще махна. Ето тук ще махна. И другото после ще го оправя, че в момента е малко по-дебело само. Малко по-дебело самото дърво. Или самата лоза, да го кажа. Така. Както видяхте от клипа, рязах лози и не беше никак лесно. Дано тази седмица да сме приключили с другото. Поне се надявам. Защото утре или на последващия ден пак ще е на лозето и нека да... Опа, врата, какво става? Защо ме буташ? Ние се надявам да сме го свършили. Малко остава. Само около не повече от 5 реда. 2 реда са захванати, така че горе-долу ще опитаме да ги свършим, но едва ли. Но няма да ме откаже да ви направя клип. Подготвил съм едно хубаво сладко нещо.
което е супер сладкото. Не е чак толкова сладко, колкото шоколадовото суфле, което бях ви показал. Това шоколадово суфле е толкова сладко, че просто си нямате на идея. Пробвайте го. Има го на клип. Ще го има в описанието, да го пробвате. Така. Освен да ви оставям, дами и господа, може да се абонирате, да споделите клипа, да го харесате и естествено да гледате другите видеа. Не забравяйте поредиците, на които правя геймплей. Те са Ben & Ted, Rock of Ages, ще го забравя, и Week. И скоро още една, но е в тест период. Те са за да мога да видя дали самия компютър ще ми издържи натоварването с тази игра. Довиждане и чао!